Здравейте, казвам се Борислав Чучков и съм продуцент. Подкрепям студентите, защото мисля, че те имат право и трябва да могат да протестират и никой няма право да им забранява това. Също така съм тук, защото съм възмутен от това колко малко хора от преподавателите в надфиз ги подкрепят. Това наистина много ме учудва. И не мога да кажа какво би следвало, когато това правителство падне. И не е това важното, а важното е, че те имат право да протестират и важно е, че всяко едно правителство трябва да знае, че когато прави глупости в стил Делян Пеевски, ще бъде наказано.